Здравейте хора, това е Терария 9 кварт, там 8 кварт, който беше мислено. Но така, сега да убием и това първо грозно зомби. Помните тук гроба на Байганю. Тей. Ох, чакайте сега. Направо няма да чакаме да става ден, помните оня клип, като направихме такъщна дървотна тарзан, сега отиваме там. Само да си изваря пак пилчетата. Но як не учим това. Ох, чакайте сега, за да паднем и че там. Да, ще взиме. Бягаме. О, гадно зомби, няма да ме хванеш. Който чатка? Ой, пак е учи. О, грузник. Здравей, грузниците. Фак не си не виждам. Трябва да се увелича тъпия брайтнес на играта, фак. Види. Да. Бягах. Прасвам. Сега. И неща там, да ги видях, сега няма да копкаме, защото сте... И тия демонки на много гимрата. Фак. Това е добре. Грузник. Не можа да ме хване. Бягаме все още. Това там. Го видях. Там маше много. Друг път ще ги взема, хора. Я нека да припътуваме дългия път към дървотна Тарзан. Бягай. О, да. Здравей. Спреме и започвам да ги избивам. Добре бе, зомби гадно. Защо не умреш? Аре, стига бе. Аре, стига. Хубавото са бъгна. Аре, стига бе. Не го пуснувай, гадно зомби. Изроди от класа тия. Ела, виж къде съм. Така, ще се кача на дървото. Нали, зомбита няма да ме притесня. Няма да се кача. Явно да ще ме притесняте. Умри. Аре, ела. И така най-много ги мразя и те очи да не ги бяха правили. Да! Пак ще трябва да правим нещо. Обета. Давай, слагаме торци. Хайде! Ще направим нещо. Блок. Ще стане, разбираме, ще разберем, да си да. Так. Ще трябва да направя някакви стълбички, а не да се качваме така по 5 часа. Добре. Не падай! Това е важна част от тия. Трябва да взема. Добре, хайде. Ти лъка. Ето това ще ги махнем, а пък не по място, което ще вземем. Хайде, къде? Ето 14 дюр. Нека продължаваме с нашето качване. Нашето изморително разкачване. Ето тук ми направи впечатление. Ето кари сряд бро. Трябваше хабим дърво. Как се заклещихме?
Хайде. Аре! Сега се качвам чак догоре пак. Така. Тук трябва да се качим. Добре. Ух, успешно качвам това. Тук по някакъв начин ще трябва да се направя на стълбички. Прикора, като знаете. Ох, не. Няма да стане хора. Значи, не, ще се качим хора, да. Моите вярва. И моите вярва в дървотна Тарзан! Да, нека да имаме вяра. Но после няма се за него. Щяхме да се припускаме. Ох, някой тъпо коли, бе, пак ли, бе? Аре, бе! Имам такой, не се боя да го използвам. Ей, ела. Ай, тъпанар ще му уби. Уха, как го пласнах направо. Не, какво е? Да, разпучихме се. Колко. Ай, това е. Чакай, какво ще трябва да направим някакви камъни. Да посетим къщичката, да видим косавка. Так. Кажете, знамето сложихме. Добре, чакайте сега. Не бе, искам се махнеш, мак. Откъде се маха това мак? Хора, къде? Чакайте, аз на точно. Ей тук има само да дървотна Тарзан. О, да! Значи сега къщичка поправиш. Сега слизаме от дървотна Тарзан. Слизаме от Еверест. Обиквете са. Трябва да скочме. Причупах се хора. Да! Слизнахме. Само с малко увреждания. Така, продължаваме. Сега ще върна да... Здравей. Оти не краш. А ти? Да. Ще казваш купания. Да дурим, съм да... Бе, какво става тук, бе? Трябва да слагаме точно. Хайде, слушай сама. Точно. Тук ще трябва, така малко слагаме точно. Да. Но тук всяко ще слага точно. What the fuck, виж това е? Мога! Не знам какво беше това, беше някакво странно нещо. Да. Ай! Умри! Да! Здравейте, как се наричаш, защото аз се наричам края, да. Ти пак се наричаш Степания, пич. Добре. Да. Какво подя... Мага... нека вземем малко кактусче. Нека вземем малко са.
беше бахти приключението, як. О, нека експорваме по-надолу. Искам да видя какви изруди има. Сега тук ще бъде топло. А ние ще купаем блокчета, защото просто сме да имаме. Като сме копкали. Може това? А, да, това не ми измисля. Тук ще да бъде яко да има змии. Ще да бъде бахти. Хайде, браво, давай, хайде, не бе, копкай го напред, ей. Добре, стига толкова, аре. Сега, what the fuck, съм забелязан за тези променени. О, има изруди променени. Да, тук има един само изруд, не съм виждал досега и как се отиваме в същия банк, който бях. Хайде, Лами! Това какво по дяволите направя? Хайде! Ей, браво, бихме така. What the fuck? Като банк, не знам виждал такъв банк по дяволите. Да, хора. Повече. Юкян! О, мага! Ти не стане, точно океан, бе. Хайде! Да. Богати сме, хора. Обичам като има такива някакви приятни неща. Не! Да! Ще се върна за теб да знаеш, ето там. Да. Така, продължа. Ух, так. Класно, много. Аз не знам да не хора. Кажете ли как? На кой го е прав? Ще тук постройка това да някакви роборан в тази си игричка, бе, what the fuck. Сега човече игричката ми става самоделно. Защото не съм виждал сега такива игрички неща. Добре, нека излизаме. Скачай пък някакъв jump map. Ще се забуди ако да направят на терария jump map. Ама майче някой ги мързи и затова. Добре, чакайте! Стига бе! Хорски, what the fuck, кой ги е правил тези неща тук е? What the fuck, играта има хероя, хора, тръгвай! Не има тръгвай. Манте. Падна се обода ми да. Така. Тръгваме до там, да им кажа, може ли? Чакайте малко. Добре, хора, чакайте малко. Имам нали не. Арти бе! Добре бе. Може. Нас не мързи да шока. Още му такова дърво, хора! Бах ти къснета днеска имам! О май гад, разкърпвам ги. Имаме и роб. Това е добре. Аре, бягай! Тя може да... Да, може! What the fuck, за колко? Бей, тук хора да няма някой човек, бе. Сега, като съм започна да лай, изневиделица. Какви са тези тук нещица? Изгледам хора, изгледам вършко неща. Сетете ближе. Бързахте хора! Да! Тук сега ще има да експорваме много. Забещи.
И да, хора, тук мисля да спроклипа. Чакайте само да... И тук мисля да спроклипа това беше Шокоден. Чао!